4 годишни договори отново за косене на трева и за поправка на дупки с асфалт за 3,4 милиарда евро. На голямата част от тези пари са изразходвани за една година и половина. Тоест за 18 месеца. 2,8 милиарда евро са изразходени за 18 месеца. Знаете ли какво означава това, господин Иванов? 155 милиона евро на месец. Харчени за косене на тревичка и за попъване на дупки с асфалт, казвам. Не за ново строителство. При 15 работни дни на месец, защото това е работа на открито, има дъжд и сняг, има неработни дни, 10 милиона евро на ден за косене на тревичка. По републиканската пътна мрежа говорим за 20 000 км. Ама само това ли правят? Може и други неща да не правят. Мантинели. Не, мантинелите са по друга сметка. Пътната поддръжка включва косене на трева, запълване на дупки с асфалт след ПТП, възстановка на маркировката и поправка на пътните знаци. Това е една много елементарна дейност, която не е нужно да бъде с 4 годишни договори. Чакайте да видите по-нататък. Ако разхвърлим 10 милиона евро на ден за тези тревички, за тези дупки на области, стават 300 000 евро на ден на област. Сега да си представим Софийска област. 300 000 евро на ден една пътно-поддържаща фирма да ги усвои. Това означава 150 тежки машини, строителна техника по 1000 евро на ден надница и 150 000 евро на ден за материали и за труд. Вие представите ли си този обем строителни работи? А дори през зимата, когато няма трева ли? Защо така? Дайте, през зимата се чисти сняг. И тези пари са похарчени от това правителство, което беше много загрижено за нас